Чакай, от начало давай. Поръчвам си 2 пиенета. Гледам бармана, ме гледа. И си е дал ръката. И аз викам, за какво ти е дал? Тия пиенета, какво така безплатно ли ги дава? Сигурно. Не. Я нямам пари, какво да те правя? Не знам, викам полиция, беги с тази полиция. И като извадя една пушка, я като тръгнах, ама обърках вратата с прозорец и като тръгнах през прозореца. Така не забравих, че сме на втория етаж. Като паднах едно коще да букух, оно некъв се е спикал него. Мамо, оно смърдеше. Излезам и гледам, некво едно. Мамо, като стъпих у него и като пуснах, оня с пушката точно излезна да ме гони. Вика, деба твоята мама, ако не платиш до утре се изпарата, ние да те прибия. Аз се прибирам унази. Жената, както винаги ме бие с тоягата главата. Легам си на дивана там, къде винаги си спа, защото тя не ме пуска у леглото. Легам си, завивам се и на другия ден съм на 6. Като ти кажа на 6, съм си на 6. Разсождам се, така леко наляво, леко надясно и срещам ония. Мамо, Яна, трябваше да го плащам. Гледам с двама бодигарди там. Еднака с като му храст. Ама то за храст имаше някакъв тука с вестник сереше. И към, брат, какво правиш тука, бе, бат Герги? Викам, ми сера, какво виждаш? Нямам питане, а ти с какво ще се избърши? Ми се с вестник, като го изпочета и айде. И гледам, тя минава и бегам. Отидам на работа, ама какво да видя? И аз съм бил уволнен. И вика, така съм уволнен. И вика, ти не си идвал от 1 година на работа. Вика, колкото не съм идвал. И я паси работа там. Викам, мамо, ето на толкова само пътя. Викам, я сега се звънна. Ама се сетих едно много важно нещо. Че я нямам телефон. И търся някакъв там телефона намерих. Звънкам на един да ми даде пари. Вика, добре, се срещнем вечерта. Вечерта се срещаме, дава ми парите. И тама си тръгваме. И като го срещам това, той се ядоса, взел някаква тояга, а другите с бухалки. Къде са парите? И я ги давам на момчето, тръгам си и всичко ми е на 6. И какво направи после? Прибрах се от дома и всичко си е така. Добре.